амбициозен като майка си. Майка му не е чак толкова, колкото той. Сега по другите, по червените. Той не, сега ще мине да им ги обере. Ами тя Таня ги заведе там. Те ги заведе. Те ще ги завязат така на влакче. На влакче. А малките седят и чакат. Тя ги изчисли, защото преди един треньорка Да, тези тримата с една треньорка са... Да, и затова трябва да... Всички заедно. Ето гледай, така ги пускаха само нашите. Да. Нямаше такива. Само така, да. Един за друг. Ето ги. Нараво. Първия Калян, втори. Кой е? Калян сега е тук. Да, той е втори. Зад него е Макси. След него Макси. Първата Елена ли е с розовата шапка? Елена е от тази група, да. Значи трябва да е първа тя. Да. И Елена е за първа година. Айде на тунелчето. Да, това е Елена. Да, и тя за първа година. Ето тук. Елица е това. Браво! Браво! Елица е това. Браво! Елица... Ето е Елена. Ето. Третата беше тя. Ето го и Калян. Елена... Браво на Калян. Браво! Браво! Браво, Каляне, браво! И този Даниел Стоянов. Браво! И директно финишира на опашката. Сега отива с тези тримата малките сега.